Само пред Нова говори капитанът на един от трите задържани в Румъния риболовни кораби. Това се случи в четвъртък вечерта в международни според тях води заради улова на определен вид акула. Има ли вече предявени обвинения към трите екипажа, ще ни каже сега Емил Дамянов. Емо към теб. Здравейте, все още остават много въпроси около задържаните български кораби. През вчерашния ден румънските власти са разпитали обстойно българските моряци, като днес предстои нова серия от разпити. А не е изключено днес да бъдат повдигнати и обвинения на тримата капитани. Тепърво обаче предстои да стане ясно доколко те са нарушили законодателството, тъй като са задържани в общоевропейски води, а се оказва, че там ловът на акула е разрешен. Специално за Нова говори един от капитаните на задържаните кораби. Предлагам ви да чуем какво каза той. Конфискуваха ли целия улов и започнаха тук взимат уреди, носят, взимат без заповед, без нищо. В 9 часа вечерта решиха, че ще наразпитват. Наразпитваха на цяла нощ до 5 часа сутринта. Сега от тук нататък какво предстои? Капитаните нас им връчиха някакви протоколи, какво е, то не можеш да разбереш. Най-отдолу пише глоба от 250 до 5000 лей глоба за капитаните само. Изведнъж се оказва, че екипажите, които са екипажи, са свидетели, а пък ние капитаните сме обвиняеми тримата. Българската държава по някакъв начин оказа ли съдействие? Да, да, тя е внесла протеста, но той е внесла. Българската държава още веднага беше уведомен министъра за теле, той го уведоме министъра на външните работи, консула със свързаността. Разследването по случая продължава. Тепърво предстои да стане ясно и каква ще бъде съдбата на десетимата български моряци. Благодаря ти, Емил Дамянов, за задържаните в Румъния български рибари.